Кузмановски мърква. 29-43, 17 секунди до краят. Гол! Гол! Гол е това мърква! Не! Достиж мърква! Достиж! Достиж Кузмановски! Какъв поводок! 8 за Кузмановски! Македония победува! Македония победува! Одиме 8 пат на светско първенство! Каков надпревар! Невероятно! Тежок планина психички успява да го издържат нашите ръкометари. Радувайте се заедно, почитувани гледачи. Радувай се, Македонио.